7.49. Националният съвет за тристранно сътрудничество ще проведе извънредно заседание днес. Темите са две. Законът за хората с увреждания и Законът за социално подпомагане. По темата ще говорим с Жасмина Сараиванова, експерт в Българската стопанска камара. Чакаме тук и Ваня Григорова от КТ Подкрепа. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Новината от миналата седмица всъщност беше одобрена методика за определяне на индивидуалната оценка на потребностите на хората с увреждания. Оценяването ще започне на 1 април. Дайте да поговорим за това как законът ще защити хората с увреждания. Добро утро. Първо, отново, както когато ставаше разговора за самия проект на закон за хората с уврежданията, и още тогава ние посочихме, че има някои несъвършенства, които следва да се коригират, за да може да бъде полезен за всички, за цялото общество и за хората с увреждания, и за институциите, и за работодателите. По същия начин стоят нещата и тук. Отново ние сме на мнение, че това, което се посочва в проектите на методика и на правилник за прилагане, отново съществуват някои недостатъци. Като един от тях, това са хората, които са определени да правят, казано най-общо, експертизите, или това са експерти от социално подпомагане. Защо? Какво ви притеснява? Според нас те нямат подходящата експертиза, нямат подходящият капацитет, за да могат да правят едни задълбочени оценки, които са необходими за правилното и полезно функциониране на закона. Госпожо Григорова, вие бяхте на това обсъждане за методиката за определяне на индивидуалната оценка. Така ли е наистина? Има ли опасност хората, които дават тази оценка, да нямат достатъчна експертиза? Ние това го казахме още когато беше приет закона за хората с увреждания. Това беше една от основните причини ние да не го подкрепим с аплодисменти. Тъй като в крайна сметка и към момента социалните работници са изключително натоварени. Те получават минимални работни заплати. Това са хора, които самите те имат нужда от подпомагане и от подкрепа. Това е от една страна по отношение на натоварването. От друга страна няма как да очакваме един човек, който има познания и капацитет да работи по социални закони, всъщност да прилага медицински познания. Всъщност, да. Ние говорим за тази оценка, но дайте да обясним как ще се реализира тази оценка. Има точкова система от 0 до 4, има коефициент спрямо възрастта. Звучи това беше сложно. Добавено за, да, за възрастта, тъй да, като наистина с основание част от така организациите на хората с увреждания подчертаха, че има въпроси, на които, например, деца с увреждания няма как да отговарят. Това беше поправено, но всичко, което се случва, е някакво нормализиране в движение. Защо? Защото те са обещали, правителството обещало, от 1 април тази методика да започне да действа. Това е безумно. Тоест, ние не се водим от това дали един документ, дали една процедура е добре разписана и работеща, а от това, че сме обещали нещо да се случи. Нали разбирате, че дори това да се приеме. И ние в Националния съвет за тристранно сътрудничество да го приемем с ентусиазъм, в крайна сметка тези социални работници няма как да започнат да работят адекватно от 1 април. Тоест, вие тръгвате към тристранката с общо мнение от страна на синдикати и работодатели и битката ви ще бъде с правителството. Очевидно, тук наистина става въпрос за желание от социалните партньори нещата да бъдат уредени по един истински действащ начин. Как? И тук отново ще... Как, обаче? Да, ще посоча една позиция, която от Стопанската камара сме заявявали нееднократно, че след да се прилага международния класификатор за функционалността, здравето и уврежданията, по който много точно могат да се определят всички тези... Каква е разликата? Разликата е, че това първо е класификатор, който е прият от Международната здравна организация и който е прилаган в доста държави.
След това, тук ще се върна пак за експертността на експертите от социално подпомагане и предложението ни тази оценка да се извършва от лица, които са с медицинско образование. И тук вече аргумента, който ни се подава, че ще се изисква много време за подготовка на медицинските кадри да прилагат този класификатор и да правят тази оценка, всъщност не е много устойчив, защото по същия начин трябва да се образоват в сферата и социалните работници. Да. И много по-лесно ще стане това образоване, умишлено използвам тази дума, на медицински лица, отколкото на хора, които са със съвсем друг тип образование и съвсем друг тип дейност. Добре, опитно е да видим, ще стигнат ли до единство на Тристранката днес. Вчера стана така, излезе една новина от колегите ви от КНСБ. Обявиха се против приета от правителството позиция относно отпускане на неотпускане на отпуските на незаконно уволнените служители. Един ли сте в тази позиция с КНСБ, когато някой е уволнен и след това върнат на работа, трябва ли да има право на отпуски или не? Категорично позицията на КНСБ в случая е изключително принципна. Само да се върна с едно изречение на това, което говорихме преди малко. ICF не се прилага в много държави. ICF е неприложим в България поради факта, че социалната ни политика е изключително недофинансирана. И не можем да очакваме чрез един въпросник, който се прилага някъде. Някъде има много ограничено в така по-състоятелни държави да се решат проблемите на хората с увреждания. По отношение на отпуските. Представете си случай, в който човека е незаконно уволнен. Съда признава, че той е незаконно уволнен и го връща. Дори към момента имаме проблеми, които трябва да решим в тая област и проблема е следния. Ако човек продължава да бъде в съдебни дела година, две, няма значение колко, работодателят плаща само първите 6 месеца. Тоест и към момента работника е ощетен. Сега с това, което правителството изпраща като позиция, всъщност казва, че той трябва да бъде допълнително ощетен, защото работодателят го е ощетил. Нали разбирате в каква, колко порочно е такова становище. Още по-порочното е, че това не беше изговорено с социалните партньори. Да, оттам идва най-големия проблем. На работодателите гледната точка, каква е в случая? В случая това, което може да се каже, защото действително не е минало през договаряне с социалните партньори, през консултации по-точно, това е, че тук отново става въпрос за принципните проблеми в трудовото ни законодателство и факт, че Хасковския районен съд е прибягнал към подобно искане до съда на Европейския съюз, означава, че има закона дава възможности за различно тълкуване на неговите норми. И отново тук може да посоча принципната ни позиция, че е платен годишен отпуск би следвало да се дължи единствено за реално положен труд на работното място пред работодателя. Отново тук могат да се правят паралели с майчинството, да, с натрупването на отпуск върху отпуск. Реално тук важи същия принцип. Усмихвате се, госпожа Йорова. То е ясно, че тази тема ще се повдигне веднага, когато говорим за това. Но аз силно се надявам повече хора да разбират, че когато един работник е ощетен от работодателя, а той е доказан от съд, няма как да го лишаваме от допълнителни права. Между другото, позволете ми да направя паралел с футболното съдийство. Всеки бърка, на всеки му случва да сбърка. Но когато един съдия бърка винаги в една посока, тогава се появяват съмнения за тенденциозно поръчково съдийство. А когато правителството прави това, което е направило миналата седмица, то винаги е в посока и в в полза на работодателите. В угода, да, на работодателите. И мога да посоча редица такива примери. По отношение на споразумението Европейския съд Канада, когато дори решението се взе неприсъствено, това споразумение позволява държавата ни да бъде съдена от международни корпорации. По отношение на директивата за прозрачни и предвидими
предвидими условия на труд, когато миналата година в рамките на българското председателство, българското правителство подкрепи позиция държавните служители да не влизат в рамките, в обхвата на тази директива. Редица предложения, позиции на държавата, които не са съгласувани с социалните работници и винаги са в угода на работодателите. Тук ще кажа едно нещо, че никой не говори за отнемане на обезщетенията, които работодателя дължи на работника или служителя при доказано незаконно уволнение. Тук въобще не става въпрос за тези неща, така че работника или служителя, който е бил незаконно уволнен и който е върнат на работа от съда, той ще получи обезщетението, което се дължи. Заплатата всъщност ще получи. Само за 6 месеца. Започваме тук спора. Надявам се да го разрешите на днешната ви среща. Това е дискусия по-скоро. Дискусия, която върви към спор, защото мненията ви са крайно противоположни. Благодаря ви на двете за това, че бяхте гости. След малко темата.